защото е 1 януари 4 сутринта. Демек не съм ходил на риба от миналата година и е време да ходим на риба. 7:10 и ние сме на язовир Искър, Шипоченския край. Няма жив човек никъде на никъде, както се очаква на 1 януари. Целият язовир си е за мен. Белуга. А не, щука. Ето я първата. Браво. Хубава тупаничка е. Опитва се да се освободи. Ела тук. Няма къде да ходиш. Опаля! Браво! Его е. Щуканец. 1,5 кг, 2. Таман, тук близко до лодката се закачи. Да. Не може да се разкачаш, седи си там. Айде, заповядай в кепа. Айде, браво. Браво! Номер 2. Available. Къде? Същия калибър като тая. Браво. И като кученца. Ще си ги паза в аквариума. Пастървите не смятат, че било смешно. Значи, който е най-голям, побеждава и изяжда другия. Нали знаете правилата в този аквариум? Not funny, а? Не, няма значение. Пръчката, Венко, че отиде в влакното ти. Баси, как се дърпа. Какво е това, бе? Тук цял ден метаме залуда, аз заспах на стола. Той вика, да, метаме малко на блесни. Какво стана, бе, батко? Ела тук, моето момиче. Че ръцете ми заминаха направо. Нещо се закачи и се издразни, докато се опитвам да я извада от това, отиде и удари ми и извади измежду камъните, аз така. Тя отиде, защото блести нещо да се удари. Не знам и аз какво. Ама не ми прилича на пастърва, като гледам тази горната перка. Пастърва ли? Яла тук. Това е нещо друго, бе, не е ли, бе? Това е ли бела риба? И то на огромна, човек. Гледай къде се закачила на задната перка. Нема да я напъвам да си измори малко. Не бе, остай, нема да я гребнеш. Чуваш ли? Можеш ли? Браво, бе. Тя дойде, викаш за вкъщи. Какво е това? Кажи верно, че има бела риба тука, па голема. Ево, бе. Паста, бе. На паста бела риба извади. Браво, бе, човек. Леле, кажи верно. Леле, майко. Сега ще трябва да я върнеш да му е. Абе, няма такива. Кажи верно, че бела риба излезна накрая. Рибок. Тя е хубава, това дет се вика почти 3 кила даже. На него маните кога? Ти закачи, нали се като на камък? Да бе, човек, ти видя ли, че аз такова. Аз ми чуш, че тя до сега преследваше, защото после почна мърда там отдолу, тя е ковнала към камъните. Има ли тази бела? Как да нема, бе, има. Че ще ми ковне тройката. Тя не е такава, смисъл не хапе, така че... Трудно да ти кажа. Бела риба с флуорокарбонов повод си лова по принцип. Аз редовно ходя за бела, аз само бела и косторям. Ще я мериме ли? Да, няколко. Добре, премери я с кепа и после без кепа, че разбереме колко. 4. Поне 3 кила ми се вижда. С кепа е 6. Какво?
4, значи. Значи сигурно може и да, верно към 6 кила е с кепа. С кепа, То кеп значи- не е много тежък да ти кажа. Не, най-тежка кеп, значи може и петица да е. Кохер, имаш ли тук нещо? Дай, че стръгва се мята като хода към блесната се такова. Я фани малко. Чай, ти не наджапвай. Та нали знаеш, че е лотър. Айде газина. Не натам бе, идиотче. Гледай колко си тъпати. Не натам, моето момиче. На другата посока е изхода, айде. Изчезвай. Ще намери път, тя още се ушушавила. Айде, чао.